Каква милост към мен, умът ми не побира, защото съм човек ограничен, ах, зло е в мен. Вместо вече мъртъв да съм аз поради греха, ти с ръце прободени прегърна ме и каза ми: живей ти, аз за теб ще умра. Ей, за това искам аз живота ми за теб да е, всеки миг за теб да е. Секунда за теб да е, колко дишам за теб да е, ах, за теб да е. Ей, за това искам аз животът ми за теб да е, всичко мое за теб да е. Секунда за теб да е, колко дишам за теб да е, ах, за теб да е. И сега вече знам, че по дела няма да съм при теб, но жидам аз милостта ти и това ме крепи. Да те чакам аз, ти да дойдеш за мене, да ме вземеш ти от тази зла земя. Да дойда и аз, да дойда и аз, горе, горе радостта. Ей, за това искам аз животът ми за теб да е, всеки миг за теб да е. Колко дишам за теб да е, секунда за теб да е, ах, за теб да е. Ей, за това искам аз животът ми за теб да е, всичко мое за теб да е. Колко дишам за теб да е, секунда за теб да е, ах, за теб да е. Ей, за това искам аз животът ми за теб да е, всичко мое